Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Какво ни казва Европа? Тук е Андрей Новаков от ГЕРБ. Левицата между Брюксел и София. Кристиан Вигенин от БСП също е тук. Къде застава ДПС? В студиото е Йордан Цонев. Интелектуалците и властта. С нас е режисьорът Димитър Коцев Шошо. Лекари на предния фронт. Анита Миланова разговаря с хората от болницата в Гоце Делчев и с тези, които им помагат. В началото вижте само кратък откъс. За съжаление, на политическо ниво не се решиха много добре нещата. Имаше или всичко беше забранено, или всичко беше пуснато, или пак забранено, пак пуснато. Стреляше се в пространството в общи линии, без да се взимат много адекватни решения. Целият репортаж ще видите, ако останете с Панорама. А ние започваме, разбира се, с приятата вчера резолюция на Европейския парламент за правосъдието, корупцията и други неща в България. Андрей Новаков е от ГЕРБ, иначе депутат от Европейската народна партия. Добър вечер. Добър вечер. Заболя ли ви от европейския шамар? Да започнем с това, че не знам шамар или не, но със сигурност не беше европейски, тъй като това беше българска инициатива, прокарана от българи, писана от българи или мотивирана поне от българи, така че европейско нямаше много в... Закрепена с 300 и няколко гласа в Европейския парламент си е як шамар. Предимно от левицата, от зелените, като аз няма да взема нито едната, нито другата позиция, нито ще си заровя в главата в пясъка да кажа, че това е нещо маловажно или че не съществува, нито пък ще си скъсам ризата. Факт е обаче, че според мен това издава едно такова чувство на малоценност, липса на национално самочувствие. Да отидем там и да кажем, вижте, ние не можем да си решим проблемите, вижте ги вие. Не, че някой ще седне да ни решава нашите проблеми. Според мен това беше тъжното в случая и не го приемам като шамар. То стартира като атака срещу правителството, но се превърна в атака срещу цялата страна, тъй като вътре влезнаха откровено и теми, и клейма, и факти, които не съществуват, пък и оказват влияние върху имиджа на страната ни. Добре, какво в този доклад не е вярно? Той не доказва ли тезите на протест? Има в него корупция, има проблеми с правосъдието и има какво ли не? Никога не сме се крили от това, че проблеми има. Въпросът е как работим за тяхното решение. И аз не мисля, че тая резолюция решава който иде от тези проблеми. Разликата в случая е, че още преди тя да бъде инициирана, даже в известна степен преди част от нейните инициатори да бъдат евродепутати, ние сме предприели стъпки за решаването на тия проблеми. От една страна предложихме изменения в основния закон. Единственият начин, с който можеш да промениш и ролята на главния прокурор и съдебната власт из основа. 6 месеца преди края на мандата под натиска на протест. Така или иначе, преди резолюцията и то за пореден път ГЕРБ показа, че не е сляп и глух за това, което хората ни казват. Не се страхуваме от резки движения, така че да отговорим на потребностите на хората. Ма дори цялата Европейска народна партия не ви подкрепи, вашите приятели. 20 и няколко се въздържаха, 6-7 гласуваха. Макар никога да не съм печелил олимпиади по математика, трябва да кажа, че от 187 човека група на Европейската народна партия, 26 не са подкрепили позицията на групата. Нещо повече, то не е изненада за нас, защото то беше инициирано и от един от българите, господин Кънев, така че не е изненада, че не са гласували. Обаче тук е по-интересно друго. Политическата механика. Един от ляво и един от дясно българи се събраха, за да направят нещо такова. Това е доста интересна гимнастика. Тя не е нито спортна, нито художествена, но от политическа гледна точка е странно как се обяснява това на последователите. Не знам, аз поне не знам. И вие как го обяснявате? Ами с стремеж да блеснеш с прайм тайм в Европейския парламент, без значение, че това според мен поне не е начинът, по който се защитава национален интерес. Разликата тук е, че макар БСП да има много повече политически живот от ГЕРБ, явно не са се научили да правят разликата между партиен и национален интерес. Аз имах възможност миналия мандат да видя от по-опитните евродепутати моменти, в които когато беше важно за България, дали беше Шенген, Банковия съюз, дали беше CVM, всички бяха на едно мнение. Не се позволяваше по тези теми. Това беше свещения грал, по който всички българи, изпратени там, с чувство за национален дълг, работеха заедно. Струва ми се, че тези мостове вече са изгорени. Тоест, вие пак държите на тази теза да не се изложим пред чужденците. Ама нали в Европа не сме чужденци? Не, не сме. И точно тази резолюция показва липсата на това самочувствие. Ние се държим, сякаш големия брат в Брюксел трябва да каже така ли е или не е.
Тези хора са ни партньори. И институциите, и другите държави там. Ние не можем да очакваме те да решат нашите проблеми. Затова се чувствам зле от ситуацията, в която се поставихме, защото в пленарна зала имаше 30 човека, 35 и половината бяхме българи. И ните излизат и викат, вие сте такива, другите извикат, а па вие сте еди какви си. И след няколко седмици ще отидем при същите тези евродепутати да им кажем, вие трябва да гласувате България да влезе в Шенген или нещо друго. Отговорът ще бъде, вие самите твърдяхте, че вашата държава не е готова за едно или друго. И ми тежи това, че ние представихме България през проблемите й. А това не е така. В България има много още какво да се каже, освен това. Все едно целият свят не знае проблемите ни. То по-хубаво ли е да казвате непрекъснато, че Европа ви подкрепя и ви харесва и ви обича? Като очевидно не е вярно. Никога не сме заставали и в тази крайност. Това, което сме казвали е, че първо аз... Вие се казвате граждани за европейско развитие на България. Факт. И винаги е бил този аргумент. Прегръдките на Борисов с основните европейски лидери. И вие може би очаквахте, че като ги има тия прегръдки, няма да има критики. Това, че премиера има лично отношение с повечето европейски лидери, очевидно добро, е едно на ръка. Но от друга страна аз предпочитам да се базирам на докладите на Европейската комисия, на Европейската сметна палата. Хубавото, господин Василев, на числата, преимуществото на числата пред думите е, че не може да дадеш конотация. И когато Европейската сметна палата каже, вие управлявате евросредства по-добре от средното за Европейския съюз, за мен това значи нещо. Когато Европейската комисия миналата година излезе и каза, това е последният доклад, който в този вид ще съществува и след това създаде механизъм, който беше за целия Европейски съюз, значи проблем или най-малкото застрашено е върховенството на закона в целия Европейски съюз. Ние не сме черната овца и трябва да спрем да се презентираме като такава. Не направихте ли обаче точно това, като се опитахте чрез една малтийска депутатка да омекотите тази резолюция и да я насочите срещу вашите политически противници тук в България? Това не е ли още по-голяма излагация? Първо трябва да кажа, че тя внесе от името на групата като координатор. Такава и е функцията. Тя не е решила да го направи просто ето така. От друга страна, ако от социалистите вкарат нещо, това е окей, никой не търси проблема. Ако го вкара ЕНП, вече е проблем. И аз този морал не го разбирам. В Европейския парламент всеки може да внася каквото прецени и трябва да ви кажа, че мнозинството, с което мина, то беше доста крехко, на мене не ми е много убедително, че така ли, че няма да кажа, че и с един глас да беше минала, минало е, но факт е, че имаше въздържали се и против почти 300 човека, така че това не е никак малко. Добре, какви реални последствия ще има тази резолюция за България? Да го разделим така. Де юре няма да промени нищо. Политически последствия има, най-малкото ето в това предаване, вече толкова време ще говорим за нея. Със сигурност ще дойде време, в които ще трябва да обясним, че част от нещата, които са залегнали вътре, според мен не им е мястото. Ако някой може да ми обясни защо дела на ОМО и Линден за македонско малцинство в България са част от тази резолюция или Истанбулска конвенция, вътре са. Истанбулската конвенция, какво е мястото вътре? Защо трябва да бъдем клеймосвани за това, че в България се преследват малцинства и по-лошо? С този дебат ние дадохме възможност всеки, без значение дали познава България или не, без значение дали бърка София с Букурещ, каквото се случи, да излезе и да каже спрете им парите. Само че пропускаме да кажем, че това са пари за следващите 10 години за България. За още две правителства и половина. Това не са парите на това правителство или не този финансов министър. На цяла България за една декада напред. Добре, вие нямате ли съзнанието, че трябва да промените нещо след тази резолюция? Може би не заради резолюцията като такава. Аз не мисля, че се е случил някакъв катаклизъм. Обаче, заради това, че има хора, които са намерили причини да излезат на улицата, да се изразят мнението, ние сме длъжни да се адаптираме. Показали сме го в миналото, че можем да го правим и сега няма да останем глухи за исканията на хората. Ще се адаптираме и модернизираме така, че на следващите избори да излезем с адекватни послания, а не да заряваме главата си в пясъка. Имахте 11 години за адекватни послания и за промяна. И мисля, че назад във времето сме били адекватни спрямо исканията, които имал към нас. Сега няма да ме чуете да говоря нито толкова за инфраструктура, нито за това, което се е постигнал, макар че има много. Потребностите на хората се промениха. Това сме го свършили. Идва обаче нова... има ново време, в което хората ще искат още от нас. И това е нормално. Оставката, която скандират хората, тя няма ли да спаси ГЕРБ, обаче главното да успокои България? Ако трябва да разсъждавам от чисто партийния интерес, може би, ако бяхме подали оставка тогава, когато рейтингите бяха 60-70%, малко след COVID, ако тогава, когато много партии не се бяха прегрупирали, преструктурирали, някои не се бяха и учредили,
сигурно щеше да е по-добре. Но има момент, в който трябва да проявиш малко държавност. И при положение, че идва нелека зима, с очевидно застрашаващо, увеличаващ се брой на заразените, да оставаш неработещи институции, каквито за съжаление ще има по време на служебно правителство, би било безотговорно. Така че да, ние търпим щети, но един ден си мисля, че това ще бъде исторически правилната страна, която сме застанали. Благодаря ви. За сега нека да чуем опозицията. Кристиан Вигенин, здравейте от БСП. Здравейте. Тази резолюция, дело на цялата левица ли беше или само на Елена Йончева? Ако имате предвид българската делегация в Европейския парламент, на българските социалисти, разбира се, Елена Йончева беше водещата, тъй като тя е активен член на Комисията по граждански права, но цялата делегация подкрепи, те гласуваха единно и в подготовката, и в финалното гласуване, така че там противоречия няма. И това е нормално да е така и аз не знам защо господин Новаков се очудва, че хора е отдясно, пък и отляво са се опитали заедно да постигнат нещо в интерес на българския народ и на българската държава. Защото, както от самото начало на протестите стана ясно, хората, които са на площада, не са леви или десни. Това са почтени хора, които излязоха срещу една мафиотизирана власт. И най-после, благодарение на усилията на българските евродепутати, Европейския съюз, в случая Европейския парламент, насочи прожекторите към България и това, което видя, го виждаме днес в резолюцията, която е приета. И в нея на много места пише, че Европейския парламент изразява дълбоко съжаление, дълбоко разочарование. Аз също и в случая мога само да изпитам дълбоко съжаление за начина, по който ГЕРБ чете и интерпретира тази резолюция и всичко, което се случи около нея, защото отричането на фактите не им помага по никакъв начин. Всъщност това, което се случи, ако позволите, извън емоциите, нека погледнем и държавнически, Европейския парламент зачеркна думата европейско от абревиатурата ГЕРБ. Ясно показа, че в последните години вместо ценностно да се приближаваме към Европейския съюз, ние сме се отдалечавали и че доверието към това правителство е свалено, тъй като за следващите 6 месеца не могат да постигнат нищо по тези проблеми. Това, което е и нашата задача от тук нататък като опозиция, да покажем, че все пак в България има лидери, партии, които могат да поемат тази щафета и да решат тези проблеми след следващите избори, които се надявам да са по-скоро. Аз не мога да разбера целта на резолюцията. Това, което казвате вие, да се изобличи ГЕРБ, да се хвърли някаква светлина символично или да се спрат еврофондове? Еврофондовете не са елемент на тази резолюция и въобще не става въпрос за това. Това, което е важно според мен е, че Европейския парламент, нека да кажем, това не е един парламент, който е някъде там далеч, то е и български парламент. Това е парламента на българските граждани. И не случайно в точка първа на тази резолюция, освен, че се изборяват елементите, в които има вместо напредък, обратното, изоставане, там ясно се казва, че Европейския парламент изразява солидарност с българския народ, който се бори и по площадите, включително за демокрация, за права, за прозрачност, отчетност и така нататък. Добре, аз не разбирам друго. Вие като бивш външен министър, смятате ли, че резолюцията създава неудобни прецеденти за ОМО и Линден и за Истанбулската конвенция? Не бих казал, въпреки че... Сега ще обясня и за това. Въпреки, че ние изразихме ясна позиция като партия и чрез председателя Нинова и с наше участие, че за нас наличието на тези два елемента в резолюцията е вредно и то създава допълнително объркване и настроения, но нека да кажем така. Мисля, че и за двата въпроса пряка отговорност отново има ГЕРБ. Първо, по отношение на Истанбулската конвенция. В този параграф ясно се казва, че и след решението на Конституционния съд, и след промените в законодателството, които бяха направени, всъщност случаите на насилие над жени и домашно насилие се увеличили. Ако това не беше така, ако ГЕРБ се бяха справили тяхното правителство с този проблем и се виждаше позитивна тенденция, този въпрос нямаше да е споменат. Добре. Втори елемент. За ОМО и Линден, пак ви казвам, вие сте външен министър били. Да, сега ще ви кажа. Да. И точно за това се учудвам. Днеска някъде видях премиера да казва, не знам откъде дойде това.
Ако позволите минутка поне да ограмотя него и хората, които се чудят откъде дойде това. Само преди няколко дни Комитета на министрите на Съвета на Европа прие две междинни резолюции, в които алармира, че над 50 решения на Европейския съд по правата на човека не са въведени в България. Защо го казвам? Последното решение на Европейския съд по правата на човека по случая Омо и Линден е от януари 2018 година. Заедно с това трябва да отбележим, че видимо българската държава, наред с случая Омо и Линден, има редица други решения, свързани, например, с полицейско насилие, с отказ от разследване, с отказ от възобновяване на дела, които не са изпълнени, и това фактически е основата, върху която стъпват и евродепутатите. Тоест, вие, ако позволите, според вас е добре българската държава да въведе това за Омо и Линден или не? Искам да кажа, разбира се, че не. Българската държава не е регистрирала досега и никога няма да регистрира Омо и Линден. И това е, смятам, национална позиция на всеки един уважаващ себе си българин и политическа партия. Но защо го казвам? Ако всички други решения на съда, или поне огромната част от тях, бяха въведени адекватно, вероятно изобщо нямаше да се насочи вниманието към неизпълнението от страна на България на решенията на съда. Но искам също още нещо да уточня. Самата резолюция, ако погледнете предната й част, в близо три страници се изброява основата, доклади, решения, върху които се базира самата резолюция. И на Съвета на Европа, и на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, доклади на ООН и така нататък. Да отбележа, че всъщност Конвенцията по правата на човека е част и от договора на за Европейския съюз. Изрично се споменава там. Това е връзката между Европейския съд по правата на човека, който не е на Европейския съюз, но Конвенцията по правата на човека е елемент от законодателството на Европейския съюз. И за това казвам така. И по двата въпроса, ако ние бяхме отбелязали съответния напредък, въобще нямаше да бъде насочено вниманието към неизпълнението на тези въпроси. Защо обаче? И накрая да кажа, никъде в резолюцията не се говори за македонско малцинство. Да, така е. И аз призовавам и премиера, и представителите на ГЕРБ, които се чудят как да пренасочат вниманието към такива въпроси, които не са съществената част на тази резолюция, да спрат да говорят за това, защото колкото повече говорят за македонско малцинство, което не съществува и не присъства в тази резолюция, толкова повече дават козове на тези, които повдигат този въпрос. Добре, изяснете и друго нещо. Защо това беше се превърна поредното събитие, което отвори скандал в БСП между Нинова и Йончева този път? Не би го нарекал скандал, а как? Но... Има ли по-подходяща дума за това? Но трябва обективно да кажа, че Елена Йончева прибърза с едни свои коментари, които изведнъж, вместо насочат вниманието към съществената част на тази резолюция, позволиха да се правят интерпретации в медиите, включително и днес, вие да ми задавате този въпрос. Обаче, истината е, че Елена Йончева е една от лицата на БСП, които се ангажираха в борбата с корупцията, и всякакви опити по някакъв начин да се омалуважи пък ролята на БСП в този процес не е сериозна. Никой сам не може да свърши този, да реши този въпрос. Ние стояхме и ще продължим да стоим за Елена Йончева в нейните битки, но тя не е единствената, която го прави, и ще видите, че на различни равнища всеки от нас е правил необходимото. Не, въпросът е дали с тези неща БСП изглежда като бъдещ победител, нещо, за което намекнахте преди малко. Мисля, че имаше един много тежък период за БСП, който отшумява. Смятам, че това, което се случи тези дни, е отглас от тези проблеми. Но ние в неделя имаме първото заседание на новия национален съвет. Ще изберем новото изпълнително бюро. Ще започнем с конкретни инициативи и проекти. Виждате, че нещата постепенно се нареждат. Аз нямам никакво съмнение, че БСП е стъпила на твърда почва сега. И от тук нататък ще трупаме доверие. Личните въпроси трябва да бъдат оставени на заден план, и това мисля, че всеки малко по малко започва да го разбира. Сега да разменим кратки реплики. Ако господин Новаков се почувства, не точно засегнат, но понеже за ГЕРБ стана дума току-що, моля ви много кратко да разменим реплики. На мене ми е трудно да се ориентирам, защото първо госпожа Нинова излезе и каза, че тя по никакъв начин не би подкрепила въвеждане на Истанбулска конвенция в България. След два часа
не просто евродепутатите от БСП гласуваха, те го инициираха това. Трудно ми е да разбера кое от двете. Факт е, че е вътре. Когато говорим за Омо и Линден, ние всички знаем те за какво се борят. Факт е, че те са вътре. Това е. Господин Вигенин. Аз не виждам противоречие. Даже ще отбележа, че нашите представители в Европейския парламент се въздържаха, а не гласуваха против поправката на европейските консерватори, внесена от Ангел Джамбаски, която искаше да изтрие една част от този параграф и да остане само реферирането към решенията на Конституционния съд. Но това по никакъв начин не променя факта. Тези два въпроса са решени. По никакъв начин никой не може да преодолее решение на Конституционния съд и българската конституция. И аз смятам, че не трябва да прехвърляме вниманието в тая посока. Ако позволите нещо финално да кажа, защото виждам, че и днес се събрали хора пред телевизията и днес има поредния протест. Трябва да благодарим на протеста, защото той успя в едно. Той обърна внимание на Европа за това, което се случва в България, и розовата картина, която в тези месеци и години не се рисуваше, днес вече е опровергана. Благодарение много кратко, на това. Много кратко, моля. Аз първо изпитвам уважение към всеки човек, който включително е пред телевизията и е по площадите през последните месеци. Всеки от тях е намерил причина да излезе. Но ми е безкрайно неудобно в тази компания да пояснявам такива неща, че първо Европейския парламент не е трибунал. Нито издава присъди, нито назначава правителство. Той не го и прави. Ами, така той го представя. Той дава оценка за това, така което го се случва. Шамари, оценка, присъда. Шамари. Така че според мен силно се надценява ролята й, макар да не е незначителна. Но си мисля, че за пореден път да проявяваме такова липса на национално самочувствие, да чакаме някой отвънка да ни каже дали сме слушали или не, за мен е неправилно. Сега да включим Йордан Цонев, заместник-председател на парламентарната група на ДПС. Добър вечер. Добър вечер. Сега, моля ви и вас за конкретен отговор. Какво е тази резолюция на Европейския парламент? Тя справедлива ли е или е петно за България? И ви питам толкова директно, защото вашите евродепутати се въздържаха, а останалите либерали подкрепиха резолюцията. Аз много внимателно слушах и колегите. В рамките на 7-8 дни излязоха два важни документа. Първият е доклада по върховенството на закона и вторият е тази резолюция. Доклада излезе в сряда, резолюцията в четвъртък, следващия. За ДПС по-важен е доклада. Не само защото доклада е официален документ, а резолюцията не е. Не само защото от доклада следват определени неща, а от резолюцията чисто формално нищо не следва, но и защото доклада е много обективен. Доклада посочва както напредъка в определени области, доклада на Европейската комисия, така и недостатъците и сериозни критики има в доклада. А резолюцията? Резолюцията първо, като я погледнете, затова говориха и колегите, тя е много лошо съставена. Освен всичко друго, за което те говориха, да не си губя времето да ги повтарям. Тя е некохерентно съставена. Аз ще ви дам след малко един пример. Освен това, резолюцията категорично привнася за нас, нашата оценка е това, пренася българския политически спор предизборен на европейски терен. Нито повече, нито по-малко. С всичките му грозни страни и с всичките му негативи. Защото доклада посочи много ясно проблема с корупцията, посочи проблемите в съдебната система, посочи проблемите, всички онези проблеми, за които и хората протестират. Сега. Да. За нас е важно да направим разлика между двата документа. Вижте, например, в резолюцията в една и съща точка, 15-та точка, са включени правата и свободите, малцинствата, всички онези неща, които са в фундамента на политиката на ДПС. Там подчерта Омо и Линден. Сега как да гласуват нашите депутати по тая точка? Ама те гласуваха за Омо и Линден. Разбира се, че ще гласуват за. Защото за Омо и Линден. Защото той, казвате, те гласуват за, защото е на куп всичко. Разбира се, в 15-та точка е целият фундамент на битката на ДПС за права и свободи, за малцинства, за език, за всичко. Включена е там. А защо там не предложиха да се извади Омо и Линден? Разбира се, че предложиха, ние извадих. Разбира се, че предложиха. Остана си под черта.
Ето това е резултат. Разбирате ли сега защо нашите евродепутати, въпреки че всички либерални депутати гласуваха за, нашите се въздържаха? Защото текста е лошо съставен. Аз ще отида и малко по-нататък. Господин Вигенин каза, на първите три страници, ако сте чели внимателно, са изброени множество документи, на които почива изводите от тази, в тази резолюция. Аз си направих труда и да ги прочета. Голям труд. Искам да ви кажа, че толкова избирателно са пипали части от тези документи, че повече от това няма на къде. Ако има време 2-3 часа в едно предаване, ще ви покажа как е така. Едни документи са цитирани, но основната част на тези документи изобщо не е това. Тоест, вие сте за по... Вашата гледна точка е повече в това, че тази резолюция е зле. И вредна за България. Какво ли казвате? Тази резолюция, как да отговоря директно на вашия въпрос, е петно върху българския политически живот. Тоест, казвате, че е петно, да, което... Обаче... Това е директно принасене на предизборната кампания от България в европейския парламент. Обаче, нито европейските повече, либерали я подкрепиха и затова ви питам. Вашето сърце на ДПС, сърцето, къде е по-близо до европейските либерали? Или може би до Турция, или може би до Русия? Нашето сърце е най-близо до българския национален интерес. И доколкото българския национален интерес от много десетилетия е евроатлантическите ценности, доколкото тези ценности се изповядат от либералната общност в Европа, ние сме един от най-активните членове на европейските и световните либерали. Да, ама те гласуват. Но... Те гласуват за резолюцията, вие се въздържате и сега казвате, че ние е петно. Ние казахме защо се въздържаме. Да. Вътре има текстове, които са неприемливи за политиката на ДПС. Много ясно сме го казали на нашите партньори, но иначе ние с европейските либерали работим в пълен унисон и сме така един от най-уважаваните членове на европейската либерална общност. Но въпросът ви е много интересен, защото преди няколко дни един така изгонен бивш председател на ДПС постави въпроса за ориентацията на ДПС. Вижте, с уклон, че била не про-натовска, не про-евроатлантическа, а про-руска партия. От това по-голяма наглост аз не мога да посоча в българския политически живот. Защо Ахмед Доган често казва хубави думи за Русия? Ахмед Доган е първият политик, който каза, че нашата ориентация трябва да бъде НАТО и Европейски съюз. Ние не само сме автори на... са автори на тази политика и на този български избор, но ние сме най-сериозният лобист за НАТО и за Европейски съюз. Тогава, когато в 90-те години, сега много хора са на сергията да продават евроатлантически ценности. Обаче тогава не бяха всички на тази сергия. ДПС беше твърдо от първия ден за това. Защото това отговаря на нашия национален интерес и това отговаря на интереса на нашите избиратели. И защото Турция беше в НАТО? Турция продължава да е в НАТО. Добре, защо но, си... Вижте, това, че ние сме за евроатлантизма, трябва ли непременно... ДПС не е много голям привърженик на политиката, който не ми е приятел, ми е враг. Това не е особено добро в политиката. Като казахте, който не ми е приятел, не е задължително да ми е враг, да ви попитам, защо се чудите, че протестът е срещу вас? Ми то протестът почна от Росенец, да не говорим, че Делян Пеевски беше герой и на този, и на предишния протест. Първо, бих искал да кажа, че ние не генерализираме протеста с думата, протестиращи с думата протест. Защо? Защото за нас протеста има различни пластове, различни хора с различни искания. Всички хора, млади хора, които искат да останат в страната си, които си казаха думата и са още на площадите, ДПС подкрепя техния протест. Наистина ли ги подкрепя? Разбира се, и в декларация си го казахме, във всичките си това действия до тук. Особена ирония ли е, господин? Не, никаква ирония. Но сега ще ви кажа коя част от протеста не подкрепяме. Кажете. Защото в тази част на протеста са и десницата, представлявана от Христо Иванов. Сега, понеже говорите и за Делян Пеевски, понеже говорите и за ДПС. Да ви попитам. По-точно аз ще отговоря, няма да ви попитам. Кръга Капитал, чието прокси е, поредно политическо прокси е Христо Иванов, и там се занимават с политически инженеринг,
ребрандират едно и също политическо образование в последните 20 години. Те обвиняват ДПС, че участва във властта с ГЕРБ зад кулисно. Знаете ли, те оглавиха протеста срещу ДПС, срещу ГЕРБ, срещу това правителство. Знаете ли, аз съм убеден, че знаете, че ГЕРБ при създаването си е инженерен продукт и на Иван Кръстев, и на Иво Прокопиев. А знаете ли, че във всичките три правителства на ГЕРБ участват над 20 министри на този кръг? Нямаме време да ви ги изброя. Като започнете с Дянков и Трайков, когато реформаторите не бяха на власт, и завършите в този кабинет, има няколко министри. Ама това каква връзка има това, че в Росенец има незаконни постройки? Това каква връзка има за това, че казват, че вие имате, не казват, а доказват, че вие имате влияние в съдебната власт и в медиите, или нямате никакво влияние? Ще кажете, нямате никакво влияние. Ако ме оставите да развия тезата, ще видите каква връзка има. Тези, които имат задкулисна власт с ГЕРБ, обвиняват ДПС, че има задкулисна власт. Те имат доказано задкулисна власт. Без да се явяват на избори. В последните 4 парламента те присъстват само в 2. Във всичките правителства на Борисов имат министри. Абсолютно доказано и по признанието на премиера. Второ, в съдебната власт ДПС няма абсолютно никакво влияние. Да попитам. Наистина ли? Да, наистина. Да попитам. Вижте, съдебната власт в този вид е конструирана от българската конституция, която ДПС ни подписа. И в този вид тя е реформирана от реформата на Христо Иванов, който оглави протеста срещу собствената си реформа в съдебната система. Тя не беше довършена. Кое не беше довършено? Искате ли да кажа кое? Всичките му предложения, днеска ги гледах, всичките му предложения бяха приети с изключение на едно. Но решаващото за, не, за квотите... Абсолютно не е решаващо. Да. Щеш да бъде избран прокурор с един глас по-малко. А той беше избран с 5 повече. Примерно. Само това не му беше прието. Тоест, той оглавява протеста срещу собствената си реформа. Аз не мога да разбера защо не говорите за себе си. Отговарям за себе си. За Делян Пеевски и за... Не е вярно. И за Росенец, да. Ето отговора. Не е вярно твърдението, че Делян Пеевски има влияние в съдебната система. Вярно е твърдението, че Прокопиев има влияние чрез Съюза на съдиите и чрез Лозан Панов. Не е вярно твърдението, че ДПС участва задкулисно във властта. Вярно е твърдението на кръга Капитал. Вярно е нашето твърдение, че кръга Капитал, който твърди, че ДПС участва задкулисно, участва той. Тоест, искам сега да ви отговоря с едно изречение. Всички обвинения към ДПС са от въпросния политико-економически олигархичен кръг, чието задача в последните години е добре осъществена, а тя е да има влияние и в съдебната система, да има влияние и във всяко правителство, независимо, че българските избиратели не им дават доверие. Обаче, разбирате ли за какво става въпрос? Аз не мога да разбера друго. Вашето истинско отношение към управляващите. Защото, знаете, има една стара теза, тя не е нова, за това, че има едно политическо крило в ДПС, което привидно и се прави на опозиция. И едно икономическо крило, което участва във всяка власт. В ДПС няма крила. ДПС е доста дисциплинирана партия. Всъщност, това за крилата го каза пак Местан преди няколко дни. Имаше едно единствено крило, неговото, което направи опит да продаде партията на една чужда държава, направи опит решенията на Българска политическа партия да не се вземат в централата на партията на Стамбулийски в град София, а да се вземат в посолства и извън държавата. Това крило на Местан беше ампутирано. В ДПС няма крила и ако се появят такива, ще ги последва съдбата на крилцето на Местан. Ще бъдат ампутирани на секундата. Ще ампутирате до дупка. Това ли ви е отношението крила, към свободното крила, изразяване на мнението в партията? Имаме свободно изразяване, но крила, които нарушават политиката, платформата ни, всичко това, което през годините ДПС събори, не могат да съществуват в ДПС. Аз не мога да разбера защо да вие, понеже хората протестират срещу Пеевски, отидоха в Росенец, където имаше незаконни постройки, пак повтарям за трети път, вие смятате, че това е теза, която хората са толкова наивни, че им ги е внушил някакъв кръг. Не, нека да ви кажа.
политическа е акцията в Росенец. Политическа акция да бъде забелязан един политически проект и един лидер като Христо Иванов, който до тогава се социолозите им даваха 1,5-2%. Ма имаше ли незаконни постройки дори там да или не? Има, аз твърде, че няма. И на темата Росенец ДПС ще се върне с точните отговори, когато тези отговори няма да влияят на политическата предизборна кампания. Ние имаме отговорите с документи, ще ги дадем. Дори да има някакви нарушения, те не могат да бъдат предмет на такъв огромен политически спор. Не могат да бъдат предмет на такава огромна политическа акция, каквато произведе въпросния Христо Иванов. Защото строителни нарушения, дори да е имало там, строителни нарушения има на много места. Но ние твърдим, че няма и ще ви го докажем. Когато обаче се успокои политическата обстановка. А когато за да не влияем на избора. А когато се успокои политическата обстановка, вие търсите ли вече съюзник и къде го търсите? Вляво или вдясно в едно бъдещо управление? А за кръга, който обвинявам да се довърши изречението, е защото той сипе неверните неща и внушава тези неща за ДПС. Колкото до партньорите, знаете, че ние от 2017 година имаме програма и смятаме, че следващото управление, следващите управления на България трябва да приемат една програма с общи приоритети и който подкрепи тези приоритети, ние ще го подкрепим да управлява независимо от коя част идва. Ще ви дам само един пример и свършвам с програмата и с бъдещите ни партньори. 2017 година в нашата програма сме записали, че приоритет на страната трябва да е зелената икономика и високите технологии. Никой не ни чува в България 3 години и половина. 2020, 2019, 2020 година Европейския съюз записа тези две неща като приоритет на Европейската комисия за следващите 10 години. 2017 година е записано в програмата си и е качено на сайта ни. Разбирате ли колко напред сме били в България и ни чуха, в Европа ни чуха, че това е важно за България и за Европа. Добре, благодаря ви. Сега стотици интелектуалци се подписаха в исканията за оставки. Всички искания за оставки, които иска протеста. Един от тях е Димитър Коцев Шошо. Той е режисьор, сценарист, писател и преводач и още някои други неща. Добре, добре вече. Сега, тази подписка дава ли отговор на въпроса къде са българските интелектуалци и какво смятат те за тази ситуация в момента? Аз ще ви дам определение за български интелектуалец. Това е човек, който помни повече от 2-3 години назад. И ако помни толкова, ще види, че това, което тази вечер тук наблюдава, е един доста забавен куклен театър, в който просто преди 6 години репликите бяха разменени. Иначе абсолютно същите са репликите, просто преди ГЕРБ ги казваха, сега ги казва БСП и обратното. А пък ДПС, както винаги, нямаха особено отношение външно, въздържали се, но зад кулисите, естествено, те си вършат тяхната работа, която много добре знаят как се върши. Те я вършат с огромен успех отдавна. Така че това е интелектуалец, човек, който достатъчно дълго назад във времето помни какво се е случило и който помни кой подкрепяше протеста преди години, кой го подкрепя сега, защо го подкрепя, тесни партийни интереси и така нататък, как формулира своята подкрепа за протеста. Изобщо това е крайно неискрено представление, което наблюдавам, което не обижда. Всичко ли в протеста подкрепяте? Какво значи всичко? Аз съм подкрепил едно писмо с определени искания. Те са изброени, няма сега да ги цитирам всичките, но ако трябва да ги синтезирам, те са точка първа оставка, точка втора оставка, точка трета оставка, точка четвърта оставка, точка пета оставка. И вътре е записано защо се иска оставка на правителство, на парламента, на главния прокурор също, разбира се. Добре, интересува ли ви обаче кой ще дойде след едни избори, след оставката и какво ще стане след оставката? Това ще се види след оставката. Със сигурност това, което наблюдаваме сега, е пълен упадък на морала на политическия живот. Със сигурност това, което наблюдаваме сега, е пълна липса на политики, пълна липса на конкретни дейности в интерес на държавата. Всичкото са някакви тесно партийни интереси, някакво препозициониране в тази суматоха. Това мен не ме интересува. Това си работа на политиците.
Основният въпрос е липсата на морал, основният въпрос е тоталните лъжи, в които живее политическата класа абсолютно безнаказано, защото за лъжите, които се изричат ежедневно от управляващи, и като управляващи им предвид не само правителството, им предвид целият парламент, че там е един сивоч от съгласие, който ако не бяха тръгнали протести, изобщо нямаше да се размъти. То ще си седи така сивичко. Та, нещата, които те изричат, ако едно 6-7 годишно дете ги изрече, такъв шамар зад врата ще изведе от майка си, защото това са пълни лъжи, тотални лъжи, които всички знаем. Тоест, това тук е обличане на думи на лъжите за телевизора. А всички хора знаят какво реално се случва. Какво реално се случва в държавата. Да искаш морал, това не е ли доста трудна задача? Аз вече веднъж съм го споменал, но ще го повторя. Морал е нещо много просто. То е политиците в своята работа да гарантират честни правила на играта за всички. Това е морал. И когато се вижда толкова пределно ясно, че те не са гарантирани, тогава вече морал е нарушен. Защо изведнъж всичко стана нетърпимо точно сега, а не преди 2, 3, 10 години? Аз подозирам, че доста хора в началото на управлението на Борисов се бяха подлъгали от идеята, че той би могъл, въпреки своето така доста мъгляво минало, да се култивира, така събирайки с хора интелигентни. Оказва се, че той успя така с 200 по него израз да вкара в политиката менталитета на някакви квартално-бандитски отношения, които станаха твърде видими с годините. Ма защо сега? Защото те се натрупват, защото това отнема време и защото трябваше доста време за да стигне от... Освен това, каквото и да си говорим, през последните години е благоприятно това, че в държавата се изливат европейски средства. Това е доста удобно. Това помага на популизма, помага на тези глупави приказки за магистрали и метро, което са просто абсурдни. Това е абсолютният минимум, от който трябва да тръгнем. Ама не, аз питам, защо сега питам следното. Дали това преориентиране, което вие посочихте в политиците, защото е много лесно да кажем, че те са най-лошите и са виновни за всичко. В момента то не тече ли навсякъде сред българите, говоря включително и сред интелектуалците. Замириса им на кръв, виждат, че нещо може да се смени и изведнъж казват, ами този изведнъж стана нетърпимо. Кога стана нетърпимо? То така е в живота. Никой не намразва човек изведнъж. Никой не му става неприятен човек изведнъж. Трябва натрупване от факти, трябва натрупване от случки, трябва натрупване от политики, от начин на поведение, от опростачване на държавата. Това се случва постепенно. Но то е видимо и е много силно. И най-голямото престъпление на това управление е, че то свали нивото на интелекта, общо ниво на интелекта в управлението. Не може да се управлява с неинтелигентни хора, така както не може да се отиде на световно първенство по бокс с куц едноръг боксьор. Нямаше, ви бият. И заради това сме на последно място в Европа по всички показатели, освен по смъртност. Каквото и да ми говорят сега за доклади, за проценти и за работи, всеки го знае това. Аз не мога да разбера, има ли взаимна любов между народа и интелектуалците? И дали това, което вие казвате в момента, се иска от всички? Аз съм бил на особено на най-многобройните протести и видях достатъчно хора. Искам да ви кажа, че произволно избрани 20 души от тези хора ще са по-добро правителство от това, което има в момента. Това не е ли илюзията на всеки човек? 75% от българите смятат, че могат да са министър-председател веднага. Не, това е реалността, когато вече сме в управление, затънало в 10-годишно управление, което вече ползва наистина забушони политици трета цетка, за да някак си така още да се задържи. Наистина, за мен е необяснимо липсата на свян дори в такава ситуация, която видимо е, че няма нормален човек, който в момента да смята управлението за свясно. Ако има човек, който само дори почне да увърта по тази тема, леко поразчопляте боята и отдолу се вижда какви са точно неговите зависимости. Няма нормален човек. Добре, да ви попитам за Европа и Запада.
Вие, така, вярваше ли вашето, нашето поколение, че ще отидем, ще станем Запад и ще се оправим? Е, да, вярвахме всички. И сега оправихме ли се? Естествено, да. Е, сега оправихме ли се? Оправиме се. Бавно, трудно, мъчително. С цената на протеста, с цената на по 3-4 чифта скъсани обувки на хората, които протестират. И капка няма от това заслуга за всички тези политици, които преди малко критикувахте. Капка заслуга няма за европейските пари, за това управяне. Никаква заслуга няма за политиците. За това управяне нямат политиците никаква, нали? Това е странен въпрос. Това са хипотези. Тоест, аз мога да кажа, ако бяха други, щеше да е по-добре. Не, няма значение. Аз виждам какво правят тези. Не съм доволен от това. Не съм доволен като гражданин. Аз не съм от политическа партия. Не се опитвам тук да им взема хляба. Няма да направя формация, която ще пребори тези хора, които имат опит в политиката. Живи и здрави да са с него. Но аз искам като гражданин да кажа. И много хора го казват. Не съм само аз. Отпред пред телевизията. Виждате какво е положението? 90 дена или колко вече не знам, хората си изтъркаха обувките да ходят по площада. Това са хора, които имат ясно виждане защо го правят. И е наистина доста обидно в тези моменти да се дават такива подаяния там на пенсионери и детски надбавки. Това е толкова долно, че направо не ми се говори за него. Това са най-долните последни ходове на някакво управление, което вече е тотално загубило почва под краката си, за мен. Но пак, се връщам на това и е много важно да ви кажа. Аз не съм политик, аз не искам да говорим за политики тук, защото политиките абсолютно нямат място, докато не се адресират големите проблеми. И те са липсата на морал, който е абсолютно видим за всички. Вярват ли истински българите, че могат сами да свършат своята работа? Искам да задам този въпрос на всички. Аз мисля, че вярват. И мисля, че в момента се случва. И всеки ден, когато има протест, не само сега, а и винаги, ще се случва. И всеки протест, малко по малко, избутва нещата в някаква посока. Дава шанс за промяна. Най-лошото нещо за една държава е блатото, а ние сме в едно блато от доста години сам. Господин Цонев. От казаното до тук разбирам, че всъщност протеста върши с цялата работа на държавата в последните 30 години. Протеста върши важна работа, но не цялата. Второто, което разбрах, също аз го знам отдавна. В България има много хора, които взискват морал и преподават морал. Разбира се, не взискват от себе си морал, повечето от тях. Не визирам тук присъстващите. Но това е масово явление. Онзи кръг, за който говорих, е към тази група. Преподаваш морал, взискваш морал, но самият ти от себе си не взискваш морал. И това е видно от всички. И третото нещо, което питахте, дали българина иска да и може да промени, иска и може, с една малка особеност, пак вземам повод от думите на преждеговорившия. Аз искам това да се промени, но няма да участвам в него. Политиката е обществена дейност. Участвай. Не казвам за вас. Участвай. Участвай и го промени. Господин Вигенин. Беше очертана една напълно реалистична и доста мрачна картина за състоянието на нещата, на политиката. Да, в която няма тази невинни оценка, обаче. Тази оценка я споделям изцяло. Ако аз бях казал всичко това, щеше да бъде посрещнато по друг начин. Хубаво е, че хората, интелектуалците, тези, за които има значение на къде и как се развива България, се осъзнаха и започнаха да говорят и да вършат неща. Защото никоя партия не може да постигне каквото и да е без подкрепата на народа. В случая народа се събужда, а един просветен народ не може да не постигне своите цели. Той ще намери начин. Дали чрез сегашни партии и лидери, дали чрез нови, но посоката е ясна. Морал и почтеност в политиката. Край на формирането на политиката през конфликти и надцакване между олигархични кръгове. Политика, която да бъде в интерес на гражданите, но за да се случи всичко това, хората не само трябва да бъдат по площадите, но когато дойде момента да излязат и да гласуват. Господин Новаков. Наречете ме наивник,
но докато се занимавам с политика, няма да минавам границата, от която ще започна да мразя, смисля, че това е пагубно. И аз мисля, че исторически винаги ролята на интелектуалците е била да са критични, да са остри с изкуството, с позициите си. И така трябва. Това трябва да ни държи в форма и да ни прави по-добри. Най-малкото в това да обясняваме по-добре какво вършим. И си мисля, че така е редно. От една страна обаче изглежда не сме си научили урока, който трябваше да научим, включително в Европейския парламент, защото това, което направи този български дебат, тая българска резолюция, е да презентира страната само с едни проблеми и направи това, или поне се опита неуспешно да направи това, което направиха група футболни хулигани преди една година на стадиона и изкараха името на целия народ, че сме расисти, просто защото са псували, са правили неприлични жестове и после всички световни медии писаха само за това, а народа ни не е такъв. Това, което се опитаха да направят, е горе-долу същото. С резолюция, с която ни презентира в отвратителна светлина, а това не е истина. И съм напълно съгласен с вас, че е абсолютно нормално да се строят пътища, да се прокарват водопроводи, в които да тече чиста вода. Съгласен съм с вас, но преди 10 години не се правеше. И съм готов да споря с всеки и съм сигурен, че ще спечеля този спор. Преди 10 години тръгнаха европейските средства. Които бяха спряни. И съм готов да вода много дълъг спор, с който и да било. И съм сигурен, че няма да загуба този спор, че за 10 години всички нормални неща, които знам, че хората очакваха от нас да свършат и са свършени, съгласен съм, но не се вършиха преди. А колко пари изтекоха в близките до вас кръгове и фирми? В оценката, и тук трябва да сте конкретни. Да кажете този проект с този договор, с тази фирма изтече една дума. Една дума. Една дума. В оценката, защото ви задавахте въпроса за всичко ли, което са направили политиците, е лошо. В оценката за миналото влиза и това влизане в Европейския съюз. И тези пари дойдоха след един много упорит труд на политически партии и техни кадри да се случи това влизане в Европейския съюз. Затова не бива да гледаме само в черно. Да, има много проблеми. И в този смисъл протестът играе добра роля. Но не е всичко проблем. Има и успехи. Благодаря ви. Благодаря ви за участието. Сега Анита Миланова с репортаж от болницата в Гоце Делчев. Ако има проблеми, те вероятно са точно там. Болницата в Гоце Делчев, нейните приятели, лекари, история от първия фронт. Казват, че човек се ражда два пъти. Първия е биологичният. Втория е когато разбере защо. Тези думи са написали близките на доктор Милан Първанов, анестезиологът от болницата в Гоце Делчев. Той спасява мнозина от вируса, но не успява да опази себе си. Не мога да свикна, че го няма. Мисля, че някъде отпуска ще се върне. Лекуваше до последно своите пациенти. Доста тежки пациенти, които бяха интубирани, той успя да ги извади от тежкото състояние и те са здрави и живи и си са вкъщи. Болницата в Гоце Делчев остава без единствения си постоянен анестезиолог и реаниматор. Грижил се е сам за цяло отделение. Доктор Неда Бакалова е един от малкото специалисти, които са идвали тук, за да го заместят. Той беше всеотдаен със сигурност. И ми се искаше някакси като да има малко повече в цялостното общество отговорност към тази пандемия. Още през май болницата в Гоце Делчев се опитва да реши проблема с липсата на реаниматори. Обръща се за помощ към Пирогов и Света Екатерина. Аз не бях ходила до Гоце Делчев и реших да пробвам да видя дали ще ми хареса. И често казвам ми хареса и то предимно заради доктор Милан Първанов. Той просто много радушно ме посрещна. Запознаваме там с всички. Така, помагаше ми, защото все пак аз работя тук в кардиореанимация. Там в болницата има един доста по-широк спектър на пациенти. Има деца, има родилки, има отравяния, има травми. Тя продължава да помага на болницата в Гоце Делчев. Доскоро работи в Англия. Сега е анестезиолог-реаниматор в Света Екатерина. В болницата в Гоце Делчев и там в региона има доста, доста заразени с коронавирус. Като, нали, предимно до реанимация стигат по-възрастни хора, по-увредени.
но постоянно има такъв човекопоток от пациенти. Колкото знаем, инфекциозно отделение е пълно. Там са 23, може би 7, 8 или 9 са някъде дълго вътрешно отделение. Но ние тук сме на предния фронт и посрещаме всичко, което дойде за момента. Нали? Ние сме първите, които се сблъскваме с пациента, първите хора, които трябва да реагират и да окажат помощ на пациента. Гоце Делчевската болница се грижи за 4 общини или 80 000 души. Доктор Герова работи тук от 37 години. Научил е проблемите до болка. В Орил нямаме един постоянен лекар. Хирурзите също са зле. Инфекционистите в този момент, когато е COVID-пандемията, работят неуморно, без почивка. Доктор Прокопова, тя беше подала документи за напускане, защото е пенсионер и работи като пенсионер и се върна заради пандемията. Хронично в държавата има недостиг на анестезиолози, особено по по-малките населени места извън големите градове. Трудно успяват да постигнат нужния щат, за да поддържат, нали, второ ниво на реанимация, както е стандарта по анестезиология и реанимация. И доктор Енев е анестезиолог-реаниматор в Света Екатерина. Работи и в Англия. От края на октомври и той ще помага на Гоце Делчевската болница. Няколко дни в месеца. По-малко от седмица ще мога да отделям. Все пък имам работата и живота ми тук. И е много трудно така, за повече време. До сега не съм бил пряка част от отговора към COVID в България или на другите места, където работя. Така че не съм обгрижвал тези пациенти. Но като граждани, като всички останали хора, усещам, че в обществото се пренебрегва този проблем. Има много хора, които не вярват, не желаят да спазват мерките, смятат, че това е лъжа и измама, а това е абсолютната истина. Коронавирус има, от коронавирус се умира. Умират хора ежедневно и не само тук, не само в България, по целия свят. И докато някои не вярват във вируса, доктор Бакалова си спомни най-тежкия случай, който е имала в Гоце Делчев. Имаше един пациент, който той беше, нали, така увреден с хронични заболявания, с диабет. Първоначално го бяха довели до болницата, защото бяха решили, че нещо има грешка в диабетните лекарства, че е с хипергликемия, че от това е объркан. Той беше с дихателна недостатъчност и всъщност с пневмония от коронавирус. И най-тъжното е, че, нали, ние първо успяхме да го стабилизираме. Изведохме го от реанимация, после той направи втори тласък. Вече се стигна до интубация и след това не можа да се възстанови. И най-тъжното е, че примерно неговите близки не вярваха, че това е коронавирус. Мислеха си, че нещо пак с диабет е станало. Не знам защо да не вярват. Той го има. Той е тук сред нас. И точно за това, защото не вярват. В нашия район има страшно много. Много, нали, не искат да идат на лекар, не са, когато са по-леко, лекува, правят си едно самолечение. Тази седмица, за три поредни дни, България отбеляза тъжен рекорд на заразени. За днес са 516 души. За съжаление, и на политическо ниво не се решиха много добре нещата. Имаше или всичко беше забранено, или всичко беше пуснато, или пак забранено, пак пуснато. Стреляше се в пространството в общи линии, без да се взимат много адекватни решения. И времето, нали, въпреки че имахме така един буфер от време, в който тук нямаше бум от пациенти, мисля, че не се оползотвори най-добре за реорганизация на здравеопазването, да се обучат хората как да работят с защитно облекло, да се направи някакъв триаж. Тогава ми беше много странно, когато започна бума март месец, като се хвърлиха всички да купуват апарати. Кой ще работи с тези апарати? Нали, един болен на апарат, ти можеш да го убиеш само с апарата, ако не знаеш какво правиш. Трябват обучени хора. Тези обучени хора са анестезиолози и реаниматори. Ако нямаш от тях, няма къде да ги научиш за един ден. Нито за една седмица, нито за един месец. Навън живота тегли по-старому.
В Гоце Делчев по нищо не личи, че има епидемия. Малко хора спазват мерките. Ще издържи ли здравната система, увеличаващия се брой болни от коронавирус хора? Значи вълната не е спирала. Значи тук специално вълната не е спирала. Искам да ви кажа, че от юни месец чабурката се поддържа между 30 и 40. Така че подготвени сме, има необходимите неща, които трябва да ги има. Ги има човешки ресурси малко. Там е проблема. И в нашето отделение сме направили изолатор, имаме изолация всички, но така, да кажем, облекло, предпазни средства има, но хората... Ако се случи тя, българската здравна система е абсолютно неподготвена да се справи с нея. Това е лично мое мнение, не ангажирам никого с него. Но това, което знам и съм видял, ние ще бъдем, ако има така значителна втора вълна, България ще бъде сгазена. Сгазена? Да, да. Така че дано да няма. И най-доброто, което може да направим е да не се вкарваме в ситуация, в която трябва да разчитаме, нали, на всъщност оголената си откъм хора здравна система. И ще ми се да вярвам, че всички искаме нещо по-добро за следващия ден. И че ако повече хора го поискат, то може би ще се случи. Днешната панорама завърши. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.